Единственият кандидат, който живее в друг хотел, е Иван. Какво светите, бе? Как смърди устата. Наистина. Ико? Между другото, в храчката има най-много протеини. Трябваш да ме посрещнем. Като хората, кафенце. От началото на шоуто той се конфронтира с останалите участници и никой не пожела да бъде заедно с него в една стая. С нощи, братле, няма такъв филм. Отивам в им, с едно приятелче, гълъбъл Тайтус, и в момента, в който влиза, се чува и застават 6, сега да кажа глупост, 6 мадами застават до мене и почват. И аз. Текста не го знам, на колко е. Цяла вечер няма такъв купон. Опа! Сама са! Но дори и сам в хотелската стая Иван не остава самотен. Телефона му прегрява от луди фенки, които непрекъснато му повтарят, че го обичат. Ало? Да? Колко ти е домачняло, мило? Колко много? Пронто! Здравей и на тебе тази, как ти беше името? Дани, Милева, Огнянова. Ай, че трябва хубава сера, серем се. Ай. Чао. Ма верно ми се серем. Имам много як пъп. В смисъл, навътре, гледай. И винаги имам някакви фарфаруки, бе, гледай. Галя, ба. Мразим бельо. Доказателство. Нямам слипови. Имам само пъпки на газа. Галя, ба. Сега ще се изсерем, се изкъпим, ще се наедем и отиваме на репетиция при Лелка Зелка Донева. Галя, ба. Ко светира? Може ли долу на хала да разтира? Чай, ще се спря, че шмята. Чуш ме. Пари! Пронто! Да! Здрасти, дай пали за пасти, улица Лисица, она ти една? Свирки! Ко? Ама ли, ма? Какво ще се занимавам сега? Осраха се. Аз съм ще го пуснал в нета номера. Айдам не. Пронто! Получих, мило. Обичам те. Колко ме обичкаш, мило? Колко много. Получено едно съобщение. Изабела, Даяна, Джулия и Тонито. Габровките. Това сме ние. Слънце. Обичаме те. Не му им го вземем. Много грозни. Ало! Чудесно. Скачам по легото. Дани, чуваш ли? Хумч. Ай. Урви, долини, планини. Още един СМС. Мразя да пия уиски без лед. Това за махане на микробите. И за одебеляване на гласните връзки. Сутрешен масаж на гласните връзки. Защото сега ще ходим при Тони. Ярем се. Чебелако. Защо ма сепват така? Чакай, ще си допия. Пронто! Добре, чудесно. Не ме изгониха. Оставам в играта. Човек